Един ден се намирам на работа. И докато се чакам закуската, като всеки един нормален ден, идва един приятел. И той ми казва: Павел, днеска ще липсвам, няма да мога да я прекарам целия ден на работа, както обикновено. И го питам аз: хубаво сега, Ено, що така? Какво пак стана? Той ми каза: Павел, тук сега майка ми трябваше да й превежда мини работи, тя ще ходи на доктор и просто няма как тя да разбере какво й казва доктора. Добре ли е, зле ли е, какво й става на жената. И аз си казах: окей, какво да кажа? В смисъл, да. После като се замислих, той беше от 2017 тук, демек от 6 години. Майка и също. И се замислих: добре, след 6 години живот в Германия, ти аджаба можеш ли след 6 години да не искаш да научиш немски, дори поне малко, поне на А2 ниво, че аджаба да се ориентираш какво се случва около твоя свят? Или пък се крие човек зад български, турски или всякакви други новини, които вървят, и да се почувства, че е в България, което е просто нормално, но в същото време губи реалност какво се случва реално тук. И мога да кажа, много български сайтове говорят само глупости, само конспиративни теми, свързани с Германия и с германското общество и закони, които са пълни глупости. Така да знаете. И тогава си замислих: добре, какво беше при мене? И при мене, като върна лентата назад, 2015 година. Пристигаме с полет от майка ми от Бургас до Лайпциг. Пристигнахме до Лайпциг. И си мислих: добре, жената е тук от 3 месеца, учва в България 1 година, немски каза, че не може да говори, да видим какво ще излезе сега. И като започна тя да говори, и като изкара едни изречения, един език, едни глаголи, които аз дори не ги знаех по това време, си казах: брей, тази жена много напред, майка ми много напред. Но вече с времето осъзнавам, че и тя сама като ми казва: не говоря добре немски, мисля, че вече разбирам какво иска да каже. Единият език, което тя говореше, беше изключително впечатляващо от моя страна, като се замисля. Но в същото време това беше А2 ниво. А2 ниво е абсолютен бейсик, абсолютен стандарт, нищо особено, но той е есенциален и е изключително важен да разбираш, като ти кажат: бягай в тая посока, има пожар, или пък тръгни нататък, защото влакът е до това последната спирка, поне да знаеш какво ти казва, а не да седиш да се го гледаш и да търсиш някой да ти преведе на който език ти искаш. Та се замислих: добре, майка ми толкова пъти е ходила при институции, толкова пъти почивните си дни ги е прекарва именно при тях да им ходи на гости и да им носи, да ги храни с какви ли не документи, работи, които и без това никой не ги интересува. Те са само за да отметнат, че нещата са свършени. Тогава какво беше? Какво би било в този момент, ако тя трябваше да ме вика да й превеждам нещата? Трябваше да отсъствам от училище ли? Трябваше да отсъствам от работа ли? Трябваше да остана назад с материала, въпреки че дори не го знаех както трябва. На края на деня оставам тази тема на вас да разсъждавате по въпроса. Струва ли се да хващаме този път, който да се живеем с години в една държава, без да разбираме какво те ни казват хората, когато ги срещаме. Да живеем в една държава, който език не се струва толкова труден, не защото е толкова труден, защото ние не искаме да разбираме. Как се казва, да слагаме коляно, да се опитаме да прескачаме едни прегради, а всъщност се спъваме на нашето коляно, което сме се сложили преди това. Все едно нарочно. Ама нарочно сложено коляно. Та замислете се. До кога така? Не ви казвам да разбирате немски перфектно. Това го правят с малцина. Но ако успеете да достигнете поне това А2 ниво, което е абсолютно минимум, това нещо ще ви отвори много врати. Това нещо ще ви направи много независими. Това нещо ще ви даде едно такова самочувствие
И хората няма да ви гледат накриво, когато децата ви за пореден път са там да ви превеждат. Хората даже ще се кефят, когато видят, че вие не можете да говорите перфектно. Те се кефят, когато виждат, че хората правят усилия да научат тяхния език. Повярвайте ми. Това беше при мен и при майка ми, така ще и при вас.